Здравейте! Вие сте с подкаста на Християнство БГ и с мен Маргарита Генчева. Днес наш гост в студиото е Гергана Гачина, с която ще си поговорим за православието в чужбина и по-специално за Православната църква на Америка. Тя живее в Монреал от 14 години. Участвала е в издаването на вестник Светилник към храм Света Троица в София, списание Среща към Варненска епархия, както и в проект за превенция на наркозависимост също към Варненска епархия. По професия е геодезист и архитектурен дизайнер, художник и иконограф по призвание. Пожелавам ви приятно слушане. Здравей, Гергана! Ти си част от Православната църква на Америка и си живееш в Канада. Ще разкажеш ли повече за православието в чужбина? Да, живея в Канада, ще разкажа повече. Американската православна църква, много интересна църква. А всъщност тя на английски се казва The Sign of the Theotokos, което мисля, че идва от една руска икона знамение, ако не се лъжа. Буквален превод е The Sign е знакът на Богородица. Аз там по много интересен начин попаднах, тъй като познавам отец Траян Горанов, който служи в Англия. И той ме свърза с неговата певица Мишел, която се оказа, че е канадка всъщност и дълги години е живяла в Монреал и е ходила в тази църква. Но корените, понеже са и британски, се връщат със семейството и в Англия. И реално тя силно ми препоръча това място. И аз бях много очарована от това място, като отидох и го видях за първи път. Случи се по време на пандемията. Там като влязахме имаше невероятен ред по време на пандемията. Всичко ставаше с предварителна заявка за място, ако има позволено място. Съответно, като влезеш вътре, трябваше да си седнеш на специално място. Причестяването беше с отделна лъжичка за всеки. Тази църква е създадена, ако не се лъжа, 1971 година от Джон Качук, съпругът на Маша Шмеман, най-малката дъщеря на Александър Шмеман. Самият Александър Шмеман е идвал в тази църква. Те много години са сменяли сградата и от няколко години са закупили една стара протестантска, много красива сграда в неоготически стил. В центъра на Монреал, казва се Плато всъщност. И тя има история точно свързана с рода на Шмеман, тъй като когато Шмеман умира, съпругата му започва да ходи също в тази църква и всички в тази църква познават Оляна Шмеман и тя си тяхната матушка. Преди не знам колко години, мисля, че 2013 година Джон Качук се пенсионира и те се връщат в Америка, защото там са им семействата на всички и идват от време на време в Монреал, защото пък имат вила в една местност, планинска местност, казва се Ляк Лябел. Там са били невероятни събирания духовни на голяма част от руското задгранично богословие, така ще го нарека. И даже са си имали параклисче, доколкото знам, извършвали са служби. В момента Маша Шмеман си живее в Америка с дъщеря и лятото идва в Монреал и идва в нашата църква, което за мен лично е много голямо събитие. А в тази църква усеща ли се духът на Шмеман и ти се срещала и с дъщеря му Маша Качук? Усеща ли се духът на този велик богослов на 20 век? Ами тази църква в момента, в който влезеш, на стената има снимки на Шмеман, има снимки на Джон Качук с Маша Шмеман. В църквите в Канада, предполагам в Америка, обикновено гръцките църкви и Американската православна църква предлагат едни книжки с текста на литургията, ги има навсякъде, всеки може да си я вземе. Съответно, книжката в тази църква, която се предлага с текста на литургията, е на английски, издание на Владимировската семинария от Ню Йорк.
Всички снимки в тази книжка, има снимки от почти всяка важна част от богослужението, са с снимки на Александър Шмеман, което през цялото време, когато участваш в литургията, пред очите ти е Шмеман. Няма как да не е пропита тази църква с духът на Шмеман. И цялото негово богословие, там човек може да го изпита на практика в тази църква. А коя ти е любимата негова книга или беседа? На мен лично най-любимата ми книга е Великият пост. Защото на мен много ми харесват неговите неделни беседи и статии, обяснението му за символа на вярата, тълкованията. Аз също в момента и чета историческия път на православието. Ще кажеш ли нещо повече и за тези? Тези книги специално не съм ги чела. Значи аз съм чела книгата, която е за кръщенето от дух. От вода и дух. От вода и дух, да. И другата е за живота на света. Тези три книги съм чела и оттам нататък съм чела отделни негови статии. Така че специално по тези книги не мога много да кажа. Чела съм малко и от дневниците. И какво усещаш в дневниците, защото там Шмеман е като че ли по-различен. Те са лични дневници. По-различен е, да. Трудни са за четене за мене, защото те са кратки разкази ежедневни, свързани с неговото ежедневие. И това мога да кажа по-скоро. А другият важен въпрос е, в тази църква сигурно ходят хора от различни националности. И какво е усещането? Усеща ли се, така да се каже, вселенското православие? Защото тук, примерно, в нашите балкански страни, тук в българските църкви си ходят българи, в сръбските сърби и някак си има твърде голям национализъм, а докато в чужбина, в такива енори, като че ли може би всъщност това липсва ли там? Или усеща ли се реално духът на църквата, която е наднационална и вселенска? Точно в тази църква, според мен, точно това се усеща, тази католичност, тази съборност. Тъй като там сме много нации, ще започна от това, че свещеникът ни е православен ливанец. Абуна се нарича свещеник. И Абуна Пол е нашия свещеник. Той лично е много интересен човек, не е много запознат с Шмеман и аз специално, като съм се опитала с него да коментирам Шмеман, неговото мнение е, че всичко трябва да се запази на много достъпен език за хората и да се изразяваме, когато е необходимо, с по-обикновени думи. Но иначе в църквата, когато е служил Джон Качук, зетят на Шмеман, той е и негов ученик, тъй като той е поляк, но все пак Шмеман е от руско потекло. Е имало много руски имигранти от времето на руската революция, които са се пръснали навсякъде, които са могли са заминали в Америка, други в Канада. Значи фамилията от страна на майката на Маша Шмеман, дъщерята на Шмеман, повечето са в Монреал, докато от страна на баща ѝ са в Америка. Мисълта ми за разнообразието е, че тогава имало много руски бежанци. След това той като си заминава, започва да идват много гърци, много интересно в тази църква и много често службата ни имаме много в богослужението се минава на гръцки език. На Великден беше много интересно, защото пък тогава служихме на 5-6 езика, като се почне от арабски, гръцки, испански, италиански, румънски и български съответно. Защото имаме от почти всички тези националности хора. А може би в такива моменти всъщност усещаш с цялата си душа и сърце, че Христос е вселенски за всички хора. И може би това е доста добър урок да чуем такъв опит, такива неща, защото тук в България малко искаме да се скараме, сякаш Христос е наш, тук български едва ли не, че тук сме си, нашето православие, българското е най-православното православие и така нататък. Да, точно така е. Точно така се получава и няма начин. Хората имат това смирение и усещане, че Христос е наднационален и правят всичко възможно да зарадват хората от различните националности, независимо, че се служи се на английски език.
примерно отче наш се казва и на английски, и на френски, защото Квебек е френска провинция. Имаме хора, които не говорят английски в тази църква. Имаме хора също от Франция. И те колкото могат разбират все пак литургията. Знаем, че навсякъде е една и съща, но се уважават страшно много хората от различните националности. Да, всъщност тази църква е купена тя е построена от католическата църква. Не, тази е протестантска църква. Да, и мисля, че скоро навърши 100 години, ако не се лъжа, постройката на сградата. Много красива сграда е, с един гредоред дървен, открит е направена. Естествено е с остър покрив, защото по принцип готическия стил е такъв. Но там има друго много интересно. Значи един от големите ктитори, както се казва, дарители, е един грък, който е сравнително заможен грък. Семейството му, те ходят там почти, може би, от началото на създаването на тази църква. И той с неговите гръцки контакти извиква там един от най-популярните гръцки иконописци, Георгиос Кордис. Църквата е изписана изцяло от него, но за да може, примерно, да има апсида, защото протестантите и католиците, стената, олтарната им стена е права стена, нямат нашата арка вътре. Те добавят една допълнителна стена като арка, за да може там да се направи Богородица, мисля, че Ширшея небес се рисува там. Съответно, на покрива, който е остър покрив, слагат една допълнителна плоча, за да могат да нарисуват Христос Пантокраtor. И е нагодена много интересно към въобще типичния православен храм и типичната православна архитектура. Съчетава се много интересно с... А във вашия район има ли много католици и протестанти и какво е общуването ви с тях като православни? Има много католици, има всякакви християнски общности там. Не мога да ги изброя всичките. Като цяло Квебек е католически регион и има католически семинари. Свещеника кани редовно деца от католическата семинария да присъстват на богослужение, да видят за какво става дума. Той е много отворен свещеника към хора от всякакви други вероизповедания, всякакви раси. Редовно обяснява на всички, че трябва да ги посрещаме, да сме добронамерени към тях, да не гоним хората от църквата. А при нас е обратното, като че ли. И интересното е, че тъй като църквата се намира в доста централно място и има много хора, минават всякакви интересни хора да разгледат, да видят за какво става дума. Много често имаме не кръщенета, а обръщане или от протестантство, или от католицизъм. И той ги прави по време на богослуженията, доколко знам, миропомазване се прави, се казват допълнителните молитви, които липсват в техните кръщенета. Много често се случва това при нас. Тоест, вие с вашето топло отношение реално привличате хората, те да станат православни християни. Да, точно така. Докато тук при нас в нашите национални църкви, като че ли има един вкус и тенденция да се ограждаме, да се пазим от всички, които ни се струват врагове и някакси едва ли не ги считаме, като чуем за еретик, комунист и така нататък и почваме ужасни настроения, според мен. Това мисля, че са казвали още на времето философите, още от времето на Сократ, че за да могат да се управлява по-добре, винаги се търси един враг и някой се набеждава за враг. В случая май са католиците. Да, може би католиците, икуменизмът и така нататък. А то самото понятие за икуменизъм според мен днес е изпразнано от съдържание, защото повечето хора, които някакси говорят за икуменизъм и накрая се оказва, че примерно Вселенския патриарх просто се е срещнал и се е снимал с папата и това е нещо ужасно, нали? Това е, че тези хора, които обвиняват в икуменизъм, те самите не знаят какво точно е икуменизъм, защото може би според тях, в тяхното виждане, икуменизъм е задължително съслужение, докато икуменизмът всъщност е едно общение и взаимопомощ между различните християнски общности. Няма нищо общо с богослуженията. Никой от християнските общности не иска да служи с другите християнски общности. Въпросът е да си помагат един друг. Да, между другото и аз си бях говорила онлайн с един католик и той ми каза, че всъщност
едни думи, които ми се сториха даже много православни. Аз не искам да се обединяваме, защото е хубаво да се обединим. Аз искам да сме едно в истината и с Христос. И ако разсъждаваме от тази гледна точка, мисля, че по правилен начин ще поставим проблема и за екуменизма и общуването, общението и така нататък. Не от гледна точка да се пазим и да се оградим, защото в смисъл, ние не можем да спасим православието, съжалявам да го кажа, но не спасяваме църквата, ние се спасяваме в нея. Да, точно така. И всъщност екуменизмът е много далече от това една християнска общност да конвертира друга християнска общност в нейната християнска общност. Това нещо знам, че не се извършва. Случва се взаимопомощ в мисията, в социалната дейност. На това ниво е екуменизмът. И може би запознаване в някаква степен на богослужението на другия, на догматите на другия, но не и непременно да конвертираш една цяла църква да я прехвърлиш в друга християнска деноминация. Тоест, диалогът върви на добро ниво, както точно чувам. Така, да. Защото не сте национална църква, сте просто по истински начин част от Вселенската църква. Докато ние тук малко, ние сме част от Вселенската църква, ама все дърпаме към националното, като че ли това нещо много ме боли и всъщност това е повод за много разделение и днес. При вас има ли ги тия разделения? Защото много ми е интересно дали като го няма това засилено национално усещане за църквата, дали ги има в тази степен тия разделения? Значи, всеки по принцип от различна националност иска да си запази своята националност малко или много, но не го прави за сметка на другия. И много интересно, примерно гърците в нашата църква забелязах на Разпети петък. Примерно след като хората изпя надгробният плач на английски език с съответната мелодия, при нас е хорово пеене, така е въведено, така са им преведени нещата, не е византийски напев. И гърците се събраха в края на църквата, след службата, имаме много гърци, извадиха си текстовете на гръцки и запяха на гръцки целият надгробен плач, си го изпяха, защото това е тяхната принадлежност, но те го правят вече свършила е службата, извън това го правят с тяхна радост. И според мен това е много важно, човек да си запази националността, да не я размие, но да уважава и другата националност. Да, т.е. моята свобода свършва там, където започва свободата на друг. Имаше там мисъл на Декарт ли беше? Много е важно да се уважаваме взаимно, да уважаваме нашата свобода и да не е за сметката на свободата на другия. Може би това до някъде се приближава и към понятието за Христовата свобода, защото Христос като ни дава свобода, всъщност тя е свързана и с любовта към другия, която е саможертва. Какво мислите по този въпрос? Това пак е от богословието на Шмеман, доколкото знам. Той изповядва свобода в вярата и свобода в вярата в Христос най-вече. Не знам какво повече да кажа за това специално. Да, в случая мисля, че Шмеман много ми помогна лично на мен да ги осъзная тези неща, но при нас има доста голямо подозрение към Шмеман до някъде. Мисля, в някои кръгове, особено зелотски кръгове, Шмеман бил модернист, какъв се там. Имаме даже сайт поддържан там от свещеник, който има списъци с врагове, там предполагам се сещате. Сещам се, няма да го споменам. И там са абсолютно поставени всичките нормални автори, богослови, които носят радост. Аз се чудя, добре, защо? Какво им носи? Да правят списъци с врагове, да казват, тия не трябва да ги четете, тия са какви си. Това не знам. Това вече го споменахме за търсенето на врагове и когато искаш да управляваш по-лесно, винаги трябва да имаш някой набеден за враг. Това е било хилядолетия наред, се е случвало навсякъде във всички. Добре, това може да е нормално за държавите, обаче защо се случва в църквата? Може би защото сме подвластни на този вид грях. Може би. Хората са подвластни и лъжат се лесно и се случва.
Да, много благодаря за този разговор. И аз благодаря, беше много приятно.